Кален Беначет. Аз знам, че си фен на Ауди. Това си личи тук от този кадър, къде си се пласирал. Обаче това не значи, че трябва да те търпя на тротуара. Я изчезвай от тук. Изчезвай. Изчезвай, бе, гад малка. Бягай си на ливадата. Бягай при другите пернати, космати, клюнчета, човчици и всякакви подобни. Я да видим какво правят патките, например. Водиме, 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 водиме. Покажи ми къде са патките. Я да ги видим и тях. Опа! Ето тук две пъткунчета, които обаче по-бързо се засилиха към езерото, за разлика от мързеливия лебед. Ето тук тая прекрасна гледка, тук да направим една панорама. Така, да врътнем, да врътнем, да врътнем и хоп, отново да се появи нашия красавец. Мързи го да диша. Ето го и синия звяр.